Сирено! Ще те вкараме в сокчето! Знаеш ли колко ме дразниш вече? Ендърмен да ти нахлупи червена шапка на главата! Ще те сготвим с избраните рецепти на Иван Звездев, защото за 30 ще ти направим найлонови котешки сладки в главата. Ще те облепим с коректор и ще станеш бела. И ще ти вкараме моливи в носа. Ще те облепим с плюши, ще станеш на плюшена овца. Ще играем на Европолия за момичета. И ще ти се падне глоба. И ще те облепим с глина и ще те направим на прасе. И само познаят къде Добре, ще спри. се вкарват монетите. От колибата за куче. Много ме дразниш! You're such a колиба за купче. Добре, добре.